Озан Акбаба е роден на 9 юни 1982 г. в турския град Карс, зодия Близнаци. Той е висок 180 см и тежи около 79 кг. Израства в семейство с майка Гюлер Акбаба и баща Умер Акбаба, който дълги години е работил като шофьор, докато във фирма в родния им град. Озан има по-голям брат Исмаил Джем и сестра Билге Хан. По произход семейството му има корени от територията на Западен Азербайджан, а самият той се определя като азербайджанец, терекемен. Още от ранна възраст Озан проявява любопитство към света и силен интерес към ученето. В гимназията открива любовта си към актьорството, която постепенно се превръща в негова истинска страст. Записва се в училищния театър и започва активно да се развива в тази посока. По-късно завършва факултета по изящни изкуства, към Средиземноморския университет, със специалност интериорна архитектура и екологичен дизайн. Първата му поява на екран е през 2006 година в сериала «Счупени криле». Истинската популярност обаче идва с ролята му на Иляс в хитовия сериал «Мафията не може да управлява света», която му носи широка известност и признание. Освен в телевизионни продукции, Озан Акбаба участва и в театрални постановки. През 2017 година се жени за продуцентката Елиф Букет Аракан. Двамата имат син на име Озан Алиджа. В личния си живот актьорът се стреми да прекарва възможно най-много време с семейството си. Освен актьорството, той има и други творчески интереси. Пише музика за късометражни и пълнометражни филми, както и сценарии. Работи по късометражния филм «Пица Бой», на който е и режисьор, както и по драмата Буд Феникс. Благодарение на успеха си в «Мафията не може да управлява света», Толк става двукратен носител на наградите Аякли Газете TV Stars Awards. Озан Акбаба се вдъхновява от исторически личности, като Мехмед Завоевателя и Мустафа Кемал Ататюрк. В свободното си време обича да играе на PlayStation, да гледа филми и сериали като «Игра на тронове», «Константин», «Изобретяването на лъжата» и «Денят на мармота». Любимите му градове са Истанбул и Баку. Сред хобитата му е дърводелството. Той сам изработва мебели, като масички за кафе и трапезни маси, дори разполага със собствена малка работилница у дома. Обича автомобилни състезания и бързата скорост. Има домашен любимец, котка. Мечтае да направи филм по собствен сценарий. Свири на саз, ут и пиано, активно се занимава със спорт. През годините участва в редица телевизионни сериали и филми. Сред по-известните му телевизионни роли са «Счупени криле», «Кузей Гюней», «Мафията не може да управлява света», «Пойраз Караел», «Градски лекар», «Чиракът» и «Далечен град». В киното се изявява във филми като «Имам история», «Заточена крава», «Безопасно правосъдие», «Феникс», «Садък Ахмед», «Пущальонът идва». Озан Акбаба продължава да се развива като актьор и творец, съчетавайки професионалните си успехи с богат личен живот и разнообразни интереси.